Хей, ти искаш да създадеш сървър в Discord, но ти е трудно. Сега ще покажем лесен, бърз и удобен начин да си направиш сървър темплейт. Влизате първо в henon.bot, пишете henon.bot, добавяте бота в вашия сървър. Съответно, ако искате, отивате на Templates. След като цъкнете върху Templates, от тук цъкате върху ето това. И тук пишете примерно YouTube. Първо си влизате в акаунта и така. Може да добавите темплейти, ако имате, и така. Може да влизате в Twitter им и в това тук не знам кое. Съответно, от тук има вече хиляди YouTube канали, като повечето са такива. Може да се присъедините към нашия Discord сервер FoxaFu7 и от тук да ни пишете, да ви помогнем с работи, като така, може да влезете да толките с нас и така. Ако искате, влизайте, абонирайте се за канала, чупете лайк бутона и бай-бай!